Знаеш ли кой банан е озрял и как да го познаеш? По цвета най-добрите са жълти с малки кафяви, точици, сладки и ароматни. Напълно зелени, неозрели и по-нишестени. Много кафяви черни, презрели стават за бананов хляб. По кората трябва да е гладка и плътна, без големи тъмни петна или пукнатини. Леките кафяви точици са плюс, не минус. По формата по-закръглени банани обикновенно са по-озрели от тези с остри ръбове. Поддръжката, ако е леко омекнала и не е зелена, добър знак. Сухата дръжкаш по-озрял плод. За какво ще ги ползваш? За ядене веднага жълти с точици, за след 2-3 дни жълти с малко зелено, за печене шейкове доста кафяви. Ти какви банани предпочиташ? Напиши в коментарите. Ако може бананите да говорят, какво ли щяхме да кажем? Че не искаме да ни ядат. Но уви, такава ни е съдбата. Поне сега си говорим.